2015 година отново дойде 3 март и се впуснахме в размисли за свободата. Свободни ли сме наистина? Като личности и като държава. Най-широкото разбиране на свобода в България е човек да може да прави каквото иска. Да пътува да работи извън България, да консумира западна култура, а докато е в България, да може да напсува политик без да бъде вкаран в затвора. Тази формулировка за свобода се определя от свободния дух на човека, но не определяща. За да анализираме свободата в контекста на 3 март, денят на освобождението на България, питахме събралите се граждани на тържествената даря дали се чувстват свободни хора в свободна, суверенна държава. Ето и резултатите от анкетата, която направихме. Анкетирахме 30 човека. 83% от всички анкетирани отговарят, че България не е суверенна държава. 1 от 3 анкетирани се чувстват като роби в собствената им държава. 2 от 3 се чувстват свободни хора. 74% от тези, които се чувстват свободни хора, на въпроса България свободна, суверенна ли е, отговарят с не 30%, не съвсем 16,6%. 47% от анкетираните се чувстват свободни, но не чувстват България свободна, суверенна държава. Това възможно ли е? Жителите на несуверенна държава да бъдат свободни хора? Теоретично това не е възможно, защото голяма група от хора, обитаваща дадена територия, живеят организирани в държава. На цивилизационно ниво, всяка държава се бори за отделен човек и се бори за оцеляване сама за себе си. Следователно, индивидуалната свобода на човека се определя основно от това дали държавата, в която живее човека, е свободна и суверена на международната сцена. Това е така, защото ако някой е поробил всички държави, то гражданите в тези държави ще явяват негови роби, независимо дали го усещат и осъзнават или не. За да докажем това твърдение, ще разгледаме отношенията гражданин-държава през финансово-икономическата призма на една компания, където гражданите на държавата ги приравняваме до служители на компанията. Служителите на компанията, технически погледнато, са нейна собственост, защото когато компанията се продава, в цената й влиза и работната сила, откъдето заключваме, че работниците влизат в цената на компанията, че тя ги притежава, така както на теория гражданите притежават държавата. Категоризираме отношенията работодател-работник в 4 вида. Първи вид отношение работодател-работник. Работодателя отнема правата за придвижване, комуникация, вероизповедание и достоинство на работника и преразпределя благата така, че работника само да оцелява физически, както е било в държавите, които днес разпространяват евроатлантическите ценности. Март, чувствате ли се като свободен човек в свободна държава? Не. Благодаря. В контекста на 3 март, чувствате ли се като свободен човек в свободна държава? Не. Какъв е проблема? Че нямаш никакво право на избор. Все едно роб го казва. Да. Вие смятате ли, че тия избори, които правим, са свободни? Момчета, чувствате ли се като свободни хора в свободна държава? Не. Твърдо не. Здравейте, виждам, че веете трибагринка. Чувствате ли се като свободни хора в свободна държава? Това беше иронично. Аз лично си харесвам държавата. Не, аз не казвам нищо лошо, ама вие мислите ли, че сме освободени като народ и... Не, има още какво да желая. Благодаря. Успяхме ли да се освободиме? Успяхме? Успяхме, да. Теоретично да, на практика не. На теория да, на практика не. Благодаря. Успяхме ли да се освободиме? Зависи от кое. От едно иго на друго иго. Май не. Май не. Май не. Ох, роби сме, ще роби сме. Не. Не. Съпругата казва не. А господина? А свободен народ ли сме? Не, сигурно сме не суверенна държава. Благодаря. 2015 година. Успяхме ли да се освободиме действително? Не. Не виждате колко сме свободни. Там елита се е затворил, ние сме тук краята и така. Втори вид отношение работодател-работник.
Работодателя отнема правата за придвижване, комуникация, вероизповедание, достоинство на работника, но преразпределя част от произведените блага към работниците, както е в някои държави на изток. Трети вид отношение работодател-работник. Работодателя позволява на работника да се придвижва свободно, да консумира, да изповядва религията си и преразпределя благата така, че работника само да оцелява физически, както е в България. Чувствате ли се свободни на 3 март? А държавата суверенна ли е? Няма и няма да е. Нямаме държава, за да е суверенна. Да. Благодаря. Добре, в контекста на 3 март чувствате ли се свободни хора? Виж, заряд. Да. А държавата суверенна ли е според вас? Ради. Чувствате ли се като свободни хора в свободна държава днеска на 3 март 2015 година? А държавата свободна ли е според вас? Не, ние сме свободни, държавата е зависима. Благодаря. Празника на свободата, батко. А държавата суверенна ли е? Не мога да стане мисълта сега. Не. Виж, сме зависими от това, не. Кога сме били суверени? Чувствате ли се свободни в контекста на 3 март? Свободни хора. Държавата суверенна ли е? Не съвсем. В контекста на 3 март чувствате ли се свободен? Да, що не? А държавата суверенна ли е? Не съм много уверен. Четвърти вид отношение работодател-работник. Работодателя позволява на работника да се придвижва свободно, да консумира, да изповядва религията си и преразпределя част от произведените блага към работниците, както е в нормалните държави. Свободни хора. А държавата суверенна ли е? Чувствате ли се свободна в днешна България? Да. А държавата усеща ли е като свободна държава? Благодаря. Чувствате ли се свободен в днешна България? Да, чувствам се. А държавата суверенна ли е? Суверенна, разбира се. За да илюстрираме това, за което говорим, ще анализираме данни за това, как се преразпределят благата в държавите по света. Ще разгледаме два индекса. Първият индекс, розовата графика, показва процентното изменение на реалния брутен вътрешен продукт. И втория индекс, синята графика, показва процентното изменение на средната реална разполагаема заплата. Реален брутен вътрешен продукт и реална разполагаема заплата получаваме чрез отстраняване влиянието на ценовите промени, които се случват във времето. За да може да съпоставяме реалните стойности във времето, вземаме годината 1989 за база, равно на 100, и растежа или спада на индексите за всяка следваща година ще се изчислява спрямо базата, спрямо 1989 година. По правилата на учебниците, а и на практика, когато брутният вътрешен продукт намалява, розовата линия, доходите на работниците също трябва да намаляват, синята линия. Респективно, когато брутният вътрешен продукт расте, и средният разполагаем доход трябва да расте. Правилото изисква двете графики да се движат близко една до друга. А как е в България? 1989 година разликата между индексите е 0%. 1990 година демокрацията, графиките се преплитат. 1992 година нещо се случва. Разлика между индексите е 4%. 1996 година кризата. Разликата между индексите е 30%. 1997 година още по-голяма криза. Разликата между индексите расте до 40%. 1998 година Въвеждат валутен борд. Разликата между индексите е 38%. 1999 година най-накрая разликата между индексите започва да пада и стига 35%. 2001 година след управлението на Костов. Разлика между индексите 50%. 2005 година след управлението на Симеон Сакскобургготски. Разликата между индексите расте до 60%. 2008 година след управлението на Станишев. Разликата между индексите нараства до 80%. Увеличаващата се разлика между двата индекса означава, че парите не се преразпределят справедливо в икономиката. Държавата, компанията не преразпределя печалбата с работниците. Правилото, по което се управлява една устойчива държава, е с растежа на брутния вътрешен продукт и разполагаемия доход да расте,
за да може да се поддържа стабилно вътрешно потребление, което да гарантира устойчива бизнес среда и икономическо развитие. Увеличаващата се разлика между двата индекса означава, че парите не се преразпределят в икономиката. Тоест, паралелно с растежа на брутния вътрешен продукт, розовата линия, трябва да растат и разполагаемите доходи на консуматорите. Синята линия, графиките на индексите трябва да стоят близко една до друга, а не да се отдалечават една от друга във времето. За сравнение ще погледнем същата графика, но за Финландия. Синята линия е процентното изменение на реалния брутен вътрешен продукт. Червената маркирана линия е процентното изменение на реалните средни доходи. Между 1995 година и 2011 година реалният брутен вътрешен продукт е нараснал с повече от 150%, а реалният среден разполагаем доход с повече от 140%. Графиките се движат в синхрон. Компанията печели и заплатите на работниците се увеличават. През 1994 година се преплитат, а през 2009 година се докосват. Как е в Америка? Между 1980 и 2006 година графиките на двата индекса вървят заедно и се преплитат. Графиките на индексите не се отделят една от друга с повече от 2%. Какво се случва в Русия между 2003 и 2010 година? Графиките на индексите също се движат в синхрон и се преплитат. За сравнение Виетнам между 2009 и 2014 година графиките на индексите се движат паралелно. Забележете, правителствените планове за периода 2015-2020 година са растежа на заплатите да изпревари растежа на брутния вътрешен продукт. По този начин подобряват преразпределението на капиталите, повишават стандарта на живот, гарантират стабилно вътрешно потребление, респективно по-добра бизнес среда. От това, което виждаме, се разбира, че двойното нарастване на коефициента Джини в България за 25 години не е случайно следствие на обстоятелствата, а държавна политика, която има за цел да направи хората по-бедни, а икономиката неустойчива. Тези действия предизвикват социално-икономически и културен шок. Бедност и стрес отключиха много болести и все повече хора се нуждаят от здравно лечение, а пари няма и воля няма. Несправедливото преразпределение на благата в света, на евроатлантическите ценности е равнозначно на трудова експлоатация, но също така противоречи на икономическите принципи за устойчиво развитие, които ООН приема да следва с изработването на плана Дневен ред на 21 век. Агенда 21. Това, че ни експлоатират като роби, не е най-лошото. Какво мисля за това, че те унищожиха централната банкова система, отнеха ни правото за монетарна политика, отнеха ни капитала, отнеха ни златото, отнеха ни кръвта, отнеха ни бъдещето. Унищожиха армията, която имахме, изнудвайки ни да станем член на съюз, контролиран от същите хора, които унищожиха централната банкова система. Унищожиха хранително-вкусовата индустрия, разпродадоха свещената българска земя за жълти стотинки, а в момента иска да дупчат Добруджа за шистов газ, за да остане народа без хляб. Унищожиха енергетиката и увеличиха изкуствено цената на тока. Излъгаха ни, че за да станем член на Европейския съюз трябва да нарежем на скрап ядрените мощности. След като лъсна лъжата, защитните системи на спрените реактори бяха унищожени, за да не може да се рестартират отново. Иска да ни направят енергийно зависими от мюсюлманските държави. Унищожиха индустриалните паркове, разбиха ключови отрасли, а най-ценните подариха на други нации. Интегрираха скрита икономика, която обрича работниците и пенсионерите на мизерия, стимулират робството, пропагандират политика по ниски доходи и данъчна политика, която да обслужва само богатите. Унищожиха църквата, напълниха я с извратеняци, престъпници, бизнесмени и агенти, изкорениха ценностите, полагат неимоверни усилия да ни откъснат от духовния свят, от нас самите. Унищожиха демокрацията още в зародиш, заложиха в Конституцията многопартиен тоталитаризъм и сложиха на власт най-долните отрепки, които са стъпвали по българските земи. Разбиха териториалната цялост на държавата, подариха ключови региони, неразделна част от българската земя на съседните държави. Плана за откъсване на юго-источна България от българското землище в действие, а турчетата вече ги учат на география в училищата по новите карти. Разделят ни идейно-психологически, отслабват ни, борят се срещу националните ни интереси, делят ни на русофили и русофобия, евроатлантици, глобалисти, мюсюлмани, християни, комунисти, струсоиди, либерали, фашисти, на бедни и богати, на красиви и интелигентни, на заспали и рановодни. Стига! Развръщават умовете ни, внушават ни, че имаме грешен менталитет, смениха ни историята, пишат ни учебниците, законите, текстовете на песните, композират ни музиката, облъчват ни, трогат ни, това е гавра, това е геноцид. Ставайте, братя! Ставайте, роби! Какво са казали за свободата,
Последователите на идеите и идеалите на легендарния национален герой и пазител на българите Ангел Войвода, роден в село Новаково, Пловдивско, Любен Каравелов, Васил Левски, Георги Раковски и Христо Ботев. Любен Каравелов. Всичко сто е свято, мило и потребно на честен човек. То е също потребно и нужно на цял народ. Само онзи народ може да живее и напредва, който има свой исторически живот и своя външна и вътрешна свобода. За да ни даде кураж да извоюваме свободата, Васил Левски е казал: всичко се състои в нашите задружни сили, срещу тях не може да противостои и най-силната стихия. Никой не ще противостои срещу стихията на народа ни да живеем свободни, независими и обединени. Зависи, ако имаше тия идеали, ценности на Левски, ще да бъде напълно свободна държава. Технически, от научна гледна точка, през призмата на точните науки България и българите няма да пребъдат. Държавата бавно гасне пред очите ни. На какво разчитаме ние българите? На Ванга? На Кочовска? На Господ? На някой месия? Българите само на извънземните не сме се надявали да дойдат и да ни свършат работата. Затова Георги Раковски го е казал ясно и просто за тези, които чакат някой отвънка да дойде, за да ги освободи. Нашата свобода от нас зависи. А за колебливите и по-страхливите, уютно затворени в черупките си, Христо Ботев го е казал: този, който падне в бой за свободата, той не умира. Свободни ли сме? Еми, аз вас питам. Аз за отговора го знам. Факт е, че трябва да обиколя километър и половина, за да стигна до моята земя, за да мога да отдам почет на моите герои, а не да обикалям около лимузините. Свободна ли съм? И това е най-малкото. Свободна ли съм да плащам за това, че едни богатеят, а други се чудят как да свържат двата края? Свободна ли съм? Не съм. Свободна ли съм аз, която мога, знам и работя, и искам да градя и нямам условия да го направя? И трябва да минавам през мъка. И друго ще ви кажа. Всеки от нас носи отговорност, лична отговорност за всичко, което допуснахме. Ние носим лична отговорност, всеки от нас, и обществена отговорност като народ, и я нямаме. И когато се усетим, че тая държава, това сме ние, и че трябва да имаме свободния дух и отговорността, за да действаме, тогава ще бъдем свободни. Но има надежда. Порно на целия свят е под робството в момента на една по-друга система. Коя система? Корпоративната. Корпоративната система е поробила света. Финансовата система е поробила света в момента. А мястото на България в тази поробена система? Наред всички останали. Малко зад всички останали. Малко зад, да. Нямате мнение. Не се говори, не се говори. Благодаря. Говори за момичето, къде са го били в Търново. Не за това. Искам само да ми запази този народ живота за много малко време и съм готова да се жертвам. Защото като искаме свобода, трябва да сме готови на саможертва. Спи, дяконе, не се събуждай, там в незнайния си гроб. Добре си ти, оттам не вижда съдбата на достойния си род. Не виждаш майките, които днес не раждат, стариците край кофите за смет, бащите с джобовете празни, в ръцете с куфари здраве за късмет. Децата ни са вече на изчезване, селата мъртви, пусти градовете. Строим хотели, паркинги, гаражи, край просяка минават БМВ-та. На пътя за Европа се продават момите малки с куклите в ръце. Те детството си в сънища сънуват, стаена скръп, сърцето им расте. Спи, дяконе, добре си ти под тази черна пръст. Завиждам ти за той, че не дочака мечтите си разпънати на кръст.
Приписа го в Босилеград на паметника на Левски. Написала го е жена от Стара Загора, Златина Великова. Благодаря ви, госпожо.